Здравейте! Здравейте и от мен. Както виждате, имам специален гост този път, който вие много добре познавате, тъй като сме правили серия от теми, разговори, видеа на най-различни теми и въпроси, и ваши, и наши. Но така или иначе, днес отново ще дискутираме някои въпроси, които са духовни, религиозни. Добрия смисъл на думата. В добрия смисъл на думата, да, точно така, благодаря ти. Ако тези, които не знаят кой е събеседника ми, това е пастор ли да ти представя или само Димитър Лучев? Само Димитър Лучев. Представям ви Димитър Лучев, богослов. И така, уважаеми зрители, днес ще говорим за много неща, но всичките въпроси ще са концентрирани главно върху една обща тема, която аз съм нарекал светостта. Святост, светостта, святия, святите, нали, с всичките му форми в български език, може да го видоизмените, членувате и така нататък. Идеята е святост. Първият ми въпрос към теб няма как да не е какво е да си свят? Кога едно нещо е свято? Защото ние българите, знаеш, за нас свято е когато влезем в църква иконата. Свят е светилището, мястото, в което се намираме вътре в самата църква. Изобщо всичко, което участва в богослужението, също за нас поне така не е представено, че е свято, но от това, което ти си разбрал, от това, което ти си прочел, ти си преживял, видял, разговарял, от твоя бакграунд, изобщо от преживяванията ти до този момент, от книгите, какво е според теб, накратко разбира се, за да тръгнем от някъде, трябва да балансираме нещата и да им дадем някакъв цвят и форма. Какво е според теб светостта? Какво е да си свят? Кога едно нещо е свято? Свято е онова, което е пропито с божествено присъствие, негов инструмент е и средство, през което или чрез което божественото се разкрива и проявява в света. Дали това е предмет, ако говорим за Стария Завет, тъй като там се говори изключително много за освещаване на предмети, на пространства, освен на хора, в новозаветния контекст вече, така да кажем, в кулминацията на богооткровението, говорим за хора, които са пропити с божествено присъствие и пренасят това присъствие в света, до който се докосват. Най-просто казано, светостта е пълно богоподобие, ако говорим за човека. Но според мен, ако искаме да разгърнем темата, трябва да видим светостта, идеята за святост в нейната религиозна еволюция, т.е. в прогресията на богооткровението, тъй като Библията, от която ние черпиме знание за Бога, идеята на Бога за човека, за света и оттам нататък концепцията за святост, тя е библейска, оттам юдеизма и християнството взимат своите концепции за това какво е святост, трябва да видим отделните фази на разкритие на идеята за святост, с какво или с кого идеята кореспондира в определената фаза и как имаме надграждане на тази идея, тъй като Библията е едно откровение натрупвано в хилядолетията. И много често съвременният читател не разбира, когато чете определен текст, в коя епоха е заведен и какво са знаели хората за едно или друго нещо в тяхната епоха. Това е като да сърфираш свободно из учебниците от 1 до 12 клас и въобще да не се съобразяваш, че учебника от 3 клас знае всичко и надгражда над всичко, което е казано в 1 клас, но не знае нищо от това, което ще дойде в 12 клас. Тоест, библейското откровение, съборно казано в Стари Нов Завет, е едно хилядолетно откровение, в което различни хора
в различни етапи от историята са имали разкрития от Бог за себе си, за самия Него, за Неговите планове за човечеството, Неговите идеи за социума, за бъдещето и така нататък. И когато те са казвали едно или друго нещо, те винаги са надграждали върху старото, но са били в очакване за нещо ново. И така, ще кажа простичко, че идеята за светостта преминава през няколко фази на развитие. Първата фаза на развитие е основополагането, а именно идеята, че Бога на Израел, който се разкрива като Творец на небето и земята първо, а второ като Спасител на еврейския народ, който ги извежда от Египет, дома на робството, нарича себе си свят. В този период от време, като че ли никой не пита, добре, ама какво значи това? Аз съм свят. Господ го казва десетки пъти в един отрязък от Тората, от Стария Завет, книгата Левит от 17 до 26 глава, пасаж, който е наречен Кодът на светостта. Това е един пасаж, в който Господ много пъти казва: аз съм свят, затова бъдете святи и вие. С други думи, божествената святост трябва да се приложи и към човека, или тя има приложение към човека. Фундаменталното разкритие за светостта е свързано с това, че Бога, Творец на небето и земята, Бога Абсолют, онзи от който излиза живота и се подава на всички твари, който е и заветен партньор на Израел, е свят Бог. Бих искал да обясня какво в този период от време евреите са влагали в тая концепция, но за сега само да направя едно бързо обобщение на различните етапи на разкриване за идеята за святост и първо как това се отнася към Бог и Божественото, а след това как това има отношение към човека и човешкото. Така казахме, първата фаза е изкуплението на Израел и разкритието на това, че Бога на Израел е свят Бог. След това, втората фаза е пророческото съзнание на Израел. Тук изключвам Моисей, който е основният пророк и законодател. Говоря за пророците в следващите поколения, които, мислейки за светостта на Бога, извеждат като че ли идеята за святост от контекста на Тората. Бог е свят, а след малко ще обясня какво означава Бог е свят. И започват да го прилагат все по-категорично към човека. Ако Бог е свят, той иска ние да сме святи, следователно ние трябва по някакъв начин да имитираме Божественото, не само чрез някакъв вид ритуални действия, а най-вече чрез чистота на мислите, на сърцето и на действията. Ритуални действия имаш предвид участие в богослужение? Ето това е нещо, което ще ми се иска да разгърна. Не, за сега сме в Стария Завет, няма свещи, има обаче огньове на олтари, има голям свещник в скинията и в храма, има огньове в храма на Бога. Но в еврейската религия, освен категорията грях и праведност, съществува друга категория, която е много далечна на християните, за съжаление, и затова те не разбират огромна част от нещата, които Исус прави в контекста на Стария Завет, в контекста на храмовата религия, каквато е религията на Исус, юдаизма, еврейската религия. Другата категория, която съществува в древната еврейска религия, е чисто и нечисто. И докато греха и праведността докато греха и праведността са морални категории, то чисто и нечисто са материални категории. Ще го обясня по най-прост начин. Ако човек се докосне до мъртвец, става нечист. Ако жена е в месечния си цикъл, тя е нечиста. Ако човек има някаква рана, от която изтичат течности, т.е. има някаква инфекция или екзема, той е нечист. Ако е прокажен, той е нечист. И куп други такива неща, които декларират човека за нечист. А ако той е нечист, няма право да влезе в святото присъствие на Бога в неговия храм. Тоест нечист означава, той е непригоден да влезе в присъствието на Бога. Тъй като между святия Бог и той е нечист човек или той е нечист предмет, тъй като дреха също може да бъде нечист.
някакъв ежедневен предмет за нормална употреба, било то огън, хляб, нож или каквото и да е било, може да бъде нечист, т.е. той не може да влезе в святото присъствие на Бога. Но отново в този първоначален контекст, в това първо откровение за светостта по-скоро човека я свързва с определена физическа кондиция, в която той се намира, и нечистотата е всякакъв вид табута, които са му наложени, които не му позволяват да влезе в присъствието на Бога. Това ще го разгърна след малко, но нека да продължа мисълта. Значи в Тората имаме предимно разкриване за това какво е светостта на Бога, даване на табута и налагане на ограничения, кога един човек не може да влезе в присъствието, именно защото присъствието на Бога е свято, тъй като Бог е свят, а човека поради едно или друго състояние на неговото тяло е нечист. Между светостта на Бога и нечистотата на човека не може да има съвместимост. Обикновено, когато нечистото се докосне до светостта на Бога, то умира. Човека умира. Просто присъствието на Бога го убива. Втората фаза на развитие, казах, е пророческото съзнание, в което големите пророци на Израел, като да кажем Исаия, Еремия, Езекил, говорят за това, че светостта от човека не трябва да бъде само някаква физическа кондиция. Например, той трябва да бъде ритуално умит според изискванията на закона, за да влезе в присъствието. Или той не само няма рани, инфекции, не само няма кръвозагуба, или не е болен от някаква болест, подобно на проказата, която буквално го разпада, така да се каже, докато е жив, но преди всичко чистота на сърцето и на помислите. Тоест пророците започват да насочват идеята за чистотата и светостта към вътрешното състояние и най-вече го превръщат в морална категория. С други думи, нечистото, скверното, ако така можем да кажем, е всяко нещо, което е в несъответствие с природата на Бога. Например, ако Бог е благ и милостив, всяка немилост, проявена от човека, го осквернява. Той може да е добре и изряден физически, както изисква Тората, но чисто ментално, емоционално и деятелно той да се е осквернил. И от тук вече идва критиката на пророците към религиозния култ на свещениците. Защото свещениците мислят предимно за светостта като нещо, което се придобива машинално, автоматично. Вие чистите външното, а пък вътрешното... Точно така, докато пророците казват, че святия Бог гледа в сърцето, вижда намеренията на поклонника и дори, да кажем, голямата критика към религиозния култ в книгата на пророк Исаия е още в първата глава на книгата на пророк Исаия, където се казва, че Бог се гноси от жертвоприношенията и празниците на Израел, въпреки че във външното всичко е по протокол. Защо обаче той казва, че са му гнусни песнопенията, кървавите приноси, жертвоприношенията, празниците, новолунията и така нататък? Защо той се отвръщава от тях? Ами защото ръцете на народа му са пълни с кръв и с насилие. Тоест, тук виждаме една друга картина за Бога, много по-детайлна, много по-прецизна, в която разбираме, че идеята за светостта кореспондира с моралното съвършенство на Бога, което изисква от човека максимални усилия за усъвършенстване. Това е втората фаза на развитие, която втора фаза създава и проблеми, както между свещениците и пророците, както вече споменах, така и между пророците и царете, например. Защото царя, еврейският цар, той иска да угоди на народа от една страна, но от друга страна трябва да угоди и на Бога. Един цар е добър цар, когато първо угажда на Бога
И през себе си става пример, самият той става пример за морално превъзходство, за святост, за чистота. По-нататък в разговора ще дам някои от характеристиките на божествената святост, както ни е зададена в писанията. И в момента, в който царя, подобно на свещениците, се опитва да замаже положението с политически хитрости, с спазване на някакъв регламент, с разчитане на това, че, видиш ли, чрез някакъв автоматизъм на жертвоприношение, на спазване на празници, на даряване на жертви на Бога или отдаване на почит протоколно, той ще спечели народа, ще спечели и Бога, обаче се оказва, че много често пророците критикуват царете за техните зли помисли, за тяхното прикрито беззаконие и така нататък. Следващата фаза на разкритие на божествената святост е живота на нашия Господ Исус Христос, който ние считаме, че е самото въплъщение на Бога. Бог в плът, който идва за да унагледи за човека какво означава да бъдеш свят подобно на Бога. Да се изпълниш с присъствието на Бога, който е свят, да го пренесеш, да го излъчиш и не само това, но с тази святост да заразиш онея, които те следват. И вече четвъртата фаза на разкриването на светостта Божия е живота на църквата, която е изпълнена с, забележете, третото лице на Троицата, най-невидимия, най-дискретния, Светия Дух, чието име е Свят Дух. Разбира се, Отец е Дух, Сина е Дух, но Светия Дух ни е разкрит като Свят Дух, не защото другите двама, Отец и Син, не са святи, а защото чрез Светия Дух, Божествения трети, Бог предава на тварите си своята святост. Тоест, помага им да бъдат това, което Той очаква от тях. Апостол Павел казва, че ако ние сме Христови, ние сме храм на Светия Дух и затова сме святи. Така че в живота на църквата вече се разкрива друго ниво на святост, което е святостта като дар, който идва от Бога, но след това и святостта като усилие. Тоест святостта на Бога ми помага на мен аз да се усъвършенствам и да постигна святост. Тоест тя е оная божествена помощ, която ми е нужна, за да стигна до промяната, която и аз искам, и Бог иска, и жена ми иска от мен, и децата ми, обществото, и пастора, и всички, но без Божия помощ аз се чувствам като проклет, като омагьосан, едва ли не. Правя усилия, но всички те се увенчават с неуспех. Искаш да кажеш, че светостта е възможна. Извинявай, аз съм леко песимист, че в днешно време, вече в новозаветната ера, ако мога така да я, след Христос, в човешката история на света в днешно време, искаш да кажеш, че в този свят, в тази мръсотия, в това, което все по-надолу и все по-надолу, морала, дрехите, мисленето, телевизиите, филмите, програмите, наркотици, порноиндустрия и така нататък. Искаш да кажеш, че човек може да бъде свят, ако поиска, и този начин е като му се даде Святия Дух, за който ти говориш. Тоест, ти представяш Святия Дух като една сила, като една енергия, която тя влиза в човека, какво прави там? Това реална сила ли е? Кога се случва? Видимо ли е? Как човек разбира? Да не започваме отзад напред. Добре. Окей. Аз затова дадох тези 4 фази. Да. Точно така, но нека да кажа нещо преди да се върнем назад и да започнем с идеята. Светостта е възможна. Така, добре. Ще кажа нещо това повече. Това не е въпрос. Да. Това не е multiple choice, да или не. Няма да кажа, няма да отговоря с да и не. Ще кажа следното. Когато Господ разбира, че Содом и Гомора са заразени от неща аналогични на дневните грехове на днешния свят, с изключение на това, че не са имали интернет и не са могли да гледат всички гадости, които се случват на други места в света,
Но содомяните и хората в Гомора са емблема на древния развратен свят, упадъчен, деградиращ и богу противен, да кажем, свят. Та когато Господ тръгва за да види какво се случва в Содом, защото явно ангелите са му казали, но това, което е чул, не е за вярване, той решава да отиде сам и да види какво се случва там. 11 и 19 глава на Битие ни разказват за този фрагмент, в който Господ се среща с Авраам по пътя към Содом. И в момента, в който става ясно, че Содом е развратен, Извинявай, обаче, искаш да кажеш, че Бог има толкова много имоти и толкова много собственост, че не знае какво се случва на земята в този момент. И трябва да дойде лично в този случай той не знае. Okay. Но защо не знае? Защото е делегирал имотите си на същества, на които се доверява. Окей. Добре. Тоест от любов, а не от немощ и от неспособност да знае. Тоест човека е управител на този имот. Ами не само човека, а между човека и Бога има една много сложна иерархия от духовни власти и сили, които управляват света, на които Бог делегира наистина правото да управляват и някаква относителна свобода, в рамките на която те могат да взимат свободни решения, които да изненадат и Бог дори. Сега знам, че това, което казвам веднага, ще подбуди у многознаещите свещеното да, ама многоточие. Да. Нека да си продължа мисълта. Говорейки с Авраам по повод какво се случва в Содом, Господ решава да каже на Адам, че отива да види какво се случва в Содом и да съсипе града, ако нещата наистина са толкова зле, колкото му е казано. На Адам или на Авраам? Извинявам се. Лапсус. На Авраам. Адам, Авраам. До теб стои един библейски гигант. Няма проблема, аз ще поправя. Благодаря ти. Авраам и при това ти си освен естествен и изкуствен интелект и моментално засичаш лапсусите. Това са двама мъже от библейската история, които са твърде понеже Авраам има роднини в Содом, той разбира, че ако градът е унищожен, неговите роднини приключват дейността. И се застъпва за Содом с тайната интенция, че Содом няма да бъде унищожен. И той пита Господа: Господи, ако в града има праведници, ти ще го съсипеш ли? Все пак ти си справедлив вседържател. Няма как да накажеш праведните и нечестивите по един и същ начин. И започва да го пита: ако има 20 праведника, ще съсипеш ли града? Не. Ако има 15? Не. Ако има 10? Не. Ако има 5? Ами тях ще ги изведа, града ще го съсипе. Сега, може би това не са точните стойности, но каква е идеята тук? Идеята е такава. Ако в града има поне 10 праведника, каквито не е имало във времето на Лот и затова Лот е изведен от града, града е щял да стои и до днес. Защото според еврейска традиция, която изхожда или е фундирана в този разказ, 10 праведника са нужни на един град, за да му бъде простен. И оттам нататъка, ако това е така, и аз днес те запитам, ако това е така, защо днес има Стара Загора и тя не е изпепелена? Божественият отговор ще е: защото има 10 праведника. Според тази идея, праведността на малкото, броящи се на двете ръце праведници, е шанса света да продължи. Тоест ти искаш да кажеш, че този свят все още съществува. Не му е драсната клечката. После ще питам нещо за този свят. Че, добре. Така. Просто ми хрумна в момента. Не му е драсната още клечката на тая слама да изгори, защото във всеки град, във всяка държава, на всяко място има по 10 праведника и нагоре. Сега, да не се хващаме за точното число, това е някаква симетрия, която е дадена. Тоест не са надолу, а са над нужното, за да прогресира един град, макар от грешници. Ако има еди колко се свети, това между другото, знаеш ли, че как няма да го знаеш, това го знае всеки. Да се свят е много трудно, особено в днешно време. Биваш мразен, пренебрегван, усмиван, ако не крадеш, ако не лъжеш, ако не ходиш по жени, ако не си пияница, разбойник и така нататък.
ако не си в съвремието, в мисленето Мгм. на съвремието, в което живееш, Мгм. в епохите, ти си извън, ти си аутсайдер. Да. И е изключително трудно. И въпреки всичко, хората, които мразят праведниците, те всъщност съществуват заради тях. Точно Така това е излиза. парадокс. Абсолютно. Нека да кажа нещо друго, което може да има такава стойност за хората, които изповядват християнската вяра тук по нашите земи. Кое е нещото, което ще доведе до апокалипсис и край на този свят, според православната есхатология, т.е. според православното виждане за историята и края на света? Чул съм го от монах, Тук е време чието име няма да издам, но Добре. този монах ми каза, че когато греха влезе в атонските манастири и напълно зарази монасите, които ежедневно от сутрин до вечер молитват за целия православен свят, когато греха опорочи и тях и тая свята институция, в която има пълно отделяне от света и светското, се опорочи, тогава ще дойде края на света. Защото според монасите в източното православие, подвига на молитващите събратия монаси, особено в Атон, крепи православния свят. За другия да не говорим, защото за православните няма друг свят, освен православни. Поне в рамките на вярата. Но отново, просто въвеждам в оборот една мисъл, която е чужда на евангелистите, да кажем. А именно това, че праведността на хора в църквите, не на цялата църква, тъй като църквите са общества или общности от хора, в които има и добро и лошо, има и плевели и жито. Но житото, праведността на определени хора в църквите, на градовете и селата, държавите, все още. точно така, е причината да не е дошла апокалиптичната разруха. Христос нарече своите последователи сол на земята и светлина на света. По принцип това е правило, изискване Божие за всички, но не всички се умяват да го постигнат. Тези обаче, които са го постигнали, носят на плещите си всички останали. Кой монах каза, че имена, ако може, искам... Това е личен приятел, който... Шегувам се, разбира се. Хубаво е, човека мисли в правилната посока, но защо пък е Атон? Може навсякъде да въжи това нещо. Ако това навлезе в църквите това Атон е специално място за православие. За православието. Ти говориш... Добре. Аз имах предвид в цялото християнство. Аз говоря за православната традиция. От православната гледна точка. Това е православна гледна точка. Понеже каза за света, за пришествие и така нататък, сега ще отворя една малка скоба. Аз обичам така да се отделям понякога от ручея и да тръгна по голямата шир. Половината от нещата, казани във всяка моя лекция, са нещата в скобите. Добре. Значи, какво мислиш ти? Караси Карев го питах, пастор Карев, за тези неща. Той каза съвсем чистосърдечно какво мисли, какво е неговото мнение и как разбира нещата, които се случват в момента. Какво е твоето мнение за нещата, които се случват, проблемите, катаклизмите, идващия глад, за честилите земетресения, виждаш от няколко месеца насам, има една много интересна крива, която обикаля целия свят и се случва тук-таме с голям магнитуд, твърде често, все още има да се случват, някъде се случват по-малки и така нататък. Виждаш апокалиптичното нагласа на света, на населението, на мисленето. Изобщо това, което се случва според теб, какво е? Това е белег на края, на наближаващия, който е скоро, ако може така да го задам този въпрос, или според теб това е нещо нормално, което може да се случва на определена цикличност в Земята, или това е периодите, в които Земята има своята гледна точка относно събитията върху нея, като жив организъм. Как ги възприемаш тия неща? На мен ми е много трудно да правя такива глобални умозаключения. Просто моя ум
моето съзнание е прекалено малко, за да може да обхване толкова голямо нещо. И както често обичам да казвам, аз отдавна съм спрял да мисля, че само защото виждам света от прозореца на моя хол, аз виждам целия свят. Мгм. По същия начин аз мога да кажа каквото и да е било въз основа на информация, с която разполагам. Аз нямам цялата информация. Първо, наличната обективна информация. Второ, информацията, която е свързана с невидими процеси, които не можем така под микроскопа, телескопа или някакъв уред, който измерва предстоящи трусове, да видим като някаква права, като някаква статистика и така нататък, но мога да кажа следното. Аз мога да ти ги дам тия факти. Гледай видеята ми. Гледал съм някой. Явно не всички. Ти си много добър сеизмолог, за разлика от мене. Явно не всички. Така че не ти трябва да питаш мен, аз трябва да питам тебе. Окей. Но нека да кажа две-три неща, които може би имат отношение и биха били интересни на твоите слушатели, особено тези, които проявяват интерес към религията, богословието, а и към моя начин на мислене или моето мнение. Значи, първото нещо, което бих могъл да кажа е следното. Според Библията, поведението на Земята и на природата следва поведението на човека. Тоест, според Библията имаме не просто морална ангажираност към природата, а нейният живот се крепи на нашия морал. Значи ние като управители и ползватели сме ангажирани плътно. Какво правим с тая собственост? Сега ще дам два текста, които хората, които слушат, ако имат Библии и ги интересува, могат да си го прочитат. Единият текст е 24 глава на книгата на пророк Исаия, а другият текст е 82-я псалом. Още веднъж. Исаия 24, така наречения малък апокалипсис, и 82-я псалом. В тези два текста се констатира, особено в Исаия 24 глава, че цялата земя е опустошена, че жителите на земята са тотално корумпирани. От най-святия свещеник, пророк, цар до обикновения човек, както Израел, така и народите на земята, и цялата земя, всичките народи, цялата природа тънат в прокоба, в клетва и се казва, че земята се тресе и полита като пиян. Тоест, това е една апокалиптична гледка за това, което рисуваме днес. Зачестили трусове, липса на реколта, горещи лета, масови пожари, всякакъв вид природни катаклизми. Пророка го обяснява с липсата на морал. По същия начин в 82-я псалом пък Господ е събрал духовете, които управляват нациите, които там са наречени богове. Бог седи в събранието на боговете и съди, така започва 82-я псалом, и укорява тези духове, че са създали общества, в които се лансират богатите, насилниците, жестоките, а в периферията се изтласкват онея, които не могат да вземат думата, които са социално необлагодетелствани или с неравностойно положение, както казвам днес. Вдовиците, сирачето, чужденеца и така нататък. И всъщност Бог укорява тези духове, че стават проводници на зли практики, които развращават хората, и се казва, че заради това те не само ходят в тъмнина, а че основите на земята се поклащат. Нещо, което се казва и в Исаия 24 глава. Защо казвам това? Защото според примитивния възглед на примитивните хора, те са били примитивни по една проста причина, не са имали умни телефони. Да. Така, и затова от нищо не са разбирали. Но в примитивния възглед на примитивните хора без умни телефони, морала на човека е нещото, което координира, синхронизира и управлява дори природния живот. Там, където има идолопоклонство, там, където има проливане на невинна кръв, там, където има изневяра, там, където има материализъм, социална несправедливост, всички пророци говорят за такива неща, там със сигурност има призоваване на природни катаклизми. И сега имаме две опции.
Или тези хора са били доста балами и от нищо не са разбирали, или те са разбирали, че морала или неморала на човека отправя някакви невидими сигнали към Вселената, които я управляват. Тоест, че човек е сложен в центъра на един много сложен природен свят, но този природен свят се координира от човека, а не обратното. И всъщност религията на Израел помага на хората да разберат, че тяхното реално достоинство е това, чрез своето богоподобие, чрез съединяване с Бога, синхронизиране с Бога, те пренасят Неговата святост, Неговото присъствие. И с Негова помощ те създават финни настройки на природата. Давам пример. Има един призив в една от книгите на Летописи, където Господ казва чрез пророк: ако хората, които се наричат с моето име, се покаят и се отвърнат от своите грехове, аз ще простя греховете им и ще изцеля земята. Но сега не трябва да си мислим, че това изцеление на земята винаги е директно, като че ли Бог е този, който идва и почва да оправя нещата, които ние сме разрушили. Идеята за разруха или за поправяне в Библията, които Бог приписва на себе си: аз ще ги разруша, аз ще опустоша земята им, аз ще изпратя армии, аз това, аз това, или пък аз ще ги благословя, аз ще изцеля земята им. Когато Бог си приписва тези неща, обикновенно той си ги приписва по силата на това, че той е законодател, че той е установил определени видими и невидими закони, които от негово име координирано извършват волята му, което означава следното. Ако човек изяде забранен плод, той умира. Не защото Бог го убива, а защото логическото следствие на това да изядеш отровен плод е да умреш. Кой го е установил този принцип? Създателя. Следователно, може да се каже, че Бог е направил така, че когато хората правят компромиси с морала, разбиват моралните устои на обществото си, те моментално разбират или разбиват, исках да кажа, фундамента на цялото творение. Защото според древните хора, цялата природа и нейния живот, нейният нормален, хармоничен, подреден живот, всъщност зависи от морала на човек. Тоест, древните хора живеят в морална вселена, която се наглася, която се прецизира, хармонизира през морала на човек. Човек управлява вселената. И не човека е джудже сравнен с вселената, а вселената е джудже сравнена с човек. Ето това е разликата между нечестивия и праведния в Библията. Нечестивия е той, който е жертва на Вселената, като казвам Вселената, имам предвид природните закономерности, и той буквално го върхлитат всякакви злини в резултат на неговия избор. А какво прави праведния? С една молитва може да заключи небето за 3 години и половина, както е в случая с пророк Илия. Значи, ако Вселената не се вслушва в живота и морала на праведния, тя няма да се съобрази. Някой сега ще каже: ама Бог го заключи. Но имаме текст, който казва, че Илия заключи небето. Тоест, Бог позволява човека, който е праведен, да управлява дори природни процеси. Да не говорим за изхода и жезъла на Мойсей, какво може да предизвика той. И даже в един момент Бог му се разгневи, че злоупотреби с този жезъл, защото в този жезъл има божествена сила, но тая сила е в ръката на Мойсей. И той може сам да реши кога как да я употреби. Един път, когато трябва да раздели морето както трябва, това е воля Божия, а друг път, вместо да говори на скала, да я удари и да я счупи веднъж за винаги. В тези текстове са заготирани точно тези сложни истини, че всъщност дори материалният свят се съобразява с духовния свят на човека и се ориентира спрямо него. Значи нищо добро не ни очаква тогава, ако по пътя на тая логика следваме. Ами не. Нищо добро не очаква Освен природата заради поправителите. Освен ако светостта на малцината свети не се интензифицира.
Добре, ще те питам още някои неща относно, как каза думата, идентифицира. Интензифицира. Интензифицира. Ти искаш да кажеш, че Да трябва да се се умножи, да се умножи, развива, точно така. да расте като една китка насред полето и така нататък. Добре, хубаво. Значи, другият ми въпрос тогава към тебе, т.е. няма как да не е свързан с това, което каза току-що. Възможно, тъй като каза и Моисей, и светостта и така нататък, възможно ли е според теб, не те питам като психолог, като медик или пък като паранормално, питам те като човек, който има духовна гледна точка над нещата, възможно ли е наистина човек да се промени? Защото, ако правилно разбирам, светостта е процес, в който един човек, бивайки зъл, лош, престъпник, прелюбодеец, крадец, мързеливец, изобщо все такива лоши, негативни неща. И казваш ти, когато дойде духът, той идва върху него, правилно ли казвам? Така, идва в него, върху него. И този човек в годините започва да израства, започва да се овладява, да побеждава себе си. Защото най-голямата победа казва, че е да победиш себе си. Своите наклонности, плътски, животински и така нататък. Възможно ли е според теб човек да се промени? Защото, виж, например, Моисей, който ти сподели. Той с този жезъл, с който е правил личби, разделя морета и така нататък, изведнъж идват едни хора много жадни и му досаждат и той в големия си яд казва: ще ви дам да пиете вода, махнете се от главата ми най-накрая. И бам, удря и теква вода. И заради тази работа, мисля, че доколкото помня ситуацията, ти ще кажеш дали е така, заради тази ситуация, заради този гняв, Димек, аз ще ви дам да пиете вода, аз решавам в момента, аз съм човека, заради тая отчетена гордост, предполагам, че това е... Ами там се допълва нещо само като допълнение към въпроса ти. Да. Бог му се разгневява, защото той и Арон, тъй като в случая и Арон е намесен и той с неговия жезъл, за да е малко по-категорично счупването. Не осветихте името ми сред израелтяните. Тоест, отново идеята е такава. Бог е свят, а човека е свят тогава, когато е пропит с Бога и позволява Бог да премине през него и да достигне до другите, които са около човека. Тоест, в тази ситуация, вие не осветихте моето име, означава, вие сложихте себе си пред мен. Точно това исках да кажа. Вашето действие пред моето действие. Да. И вместо да видят мен и да ми благодарят, че аз съм им дал водата, тъй като водата идва от Бога в крайна сметка, вие станахте главните герои в тая сага. Да, изведнъж те са направили на монасти от манастира Шаолин и с големите такова и са разцепили. Нали... Ами не, виж, дори нещо друго, чисто духовна и психологична гледна точка, макар че ти не ме питаш в качеството ми на психолог, да кажа, че и на гнева също е нещо, което поставя гневящия се на преден план. Гнева също е форма на егоизъм и даже една от най-интензивните форми на егоизъм. Защото когато човек се гневи, той е ядосан, че нещата не стават по неговия начин. Не на неговата. Точно така. Всички трябва да се образяват с него. Да, точно така. И фактически гнева на Моисей също е форма на егоизъм. Да. И още нещо. Сега ще вмъкна и още един герой покрай монасите. Хипотетично, разбира се. Давид. Винаги съм се чудил, когато прочетох дебелата книга, винаги съм се чудил как така един убиец, един прелюбодеец, един измамник, един селски тарикат, един селски тарикат, в крайна сметка, Господ го нарича, това е моя приятел. Как така? Любимец. Как ти ставаш любимец? Човек по сърцето ми. Как става това нещо? И затова питам, човек може ли да се промени? Може да бъде свят. Затова преди няколко минути или там или колко си минути време те попитах, възможна ли е светостта? Възможна ли е? Реална ли е? Случва ли се изобщо или хората просто се научават да прикриват себе си задължителна, и да дават една друга маска пред света?
Бъдете святи, защото аз съм свят. Щом е задължителна, значи е възможна. Но трябва да се обясни коя е възможността. Ще стигнем до там, ако времето позволи и въпросите ни заведат в тази посока. Но да се върна към въпроса ти за Моисей и за Давид. И много други, не само те. Много други, но те са архетипи, така да се каже. Да. Те просто поставят едни идеологически рамки, с които ние трябва да се съобразяваме, защото всеки в живота си избира на кой иска да прилича. Освен на Бог, който е там някъде и който не го виждаме ежедневно, ако въобще го видим в рамките на този живот по някакъв начин, ние търсиме хора, които да го изобразяват. И понеже Моисей е човека, който трябва да изобразява Бога, пред цялото общество, пред цялото народ, той е икона на божеството. Затова той е свят не защото е добрия Моисей, а защото е избран през него Бог да се прояви. Сега, за момент аз ще отворя скоба, само да кажа нещо, което чух преди време от Симеон Сакскобургготски, който е последния български цар, монарх, който разказваше за своето детство и казваше, че той си спомня с неохота как когато е бил малко дете, децата са ритали топка на улицата, ще я да кажа пред блока, но се сетих, че той никога не е живял в блок. А той е трябвало да чете философия, политика, икономика и така нататък и каза, че много отрано е разбрал нещо, което важи за всички монарси. Това е една френска поговорка, която казва, че произхода задължава. Тежка е царската корона. Точно така. Произхода задължава. Сега, Моисей не се е родил пророк. Той е направен такъв. Той се е родил в малко еврейско семейство, незабележимо. Бил е изгнанник. Моисей е бил биткаджия и то сериозен. Но между Моисей и Давид има сродство. Да, от тия най-големите екшен герои по онова време, защото е ръководил, знаеш, бил е лидер в египетската армия, бил е генерал, значи това е човек на войната. Да, обаче, докато е бил в Египет и е имал такъв произход, защото е бил осиновен, но това не е било публично изявено, неговият произход го е задължавал да се държи като принц по определен протокол и понеже той нарушава протокола, му се налага, искам да кажа, да избяга. А в момента, в който Бог го среща и го трансформира в пророк и му помага да разбере, че всички години до този момент, както славата в Египет, така и изгнанието в пустинята са го формирали за нещо, което е нужно на Бога, от тук нататък, ставайки пророк и цар, защото водейки Израел, Моисей е в ролята на цар-законодател. Той е в ролята и на пръв измежду свещениците, които той назначава. Той е първосвещеник. Така че, ако четете началото на 33-та глава на книгата Второзаконие, ще разберете, че Моисей е царя, който получава огнен закон от Бога. Там той е наречен цар на Израел, на Ешурун. Това е друго име на Израел, поетично име на Израел. Но мисълта ми е такава, че след като Моисей е избран за това нещо и такъв е неговия произход, той трябва да се държи според това, което се изисква от него. Тоест, той трябва да унагледява божеството, той трябва да е физическия представител на Бога. И както за Моисей силата на Бога се свежда до този жезъл, който Моисей държи в ръката си, така в ума на народа самия Моисей е жезъла Божий. Този жезъл не е Бог, но през този жезъл Бог върши делото си, чудотворното дело на изкуплението. Сега, това е една метафора. Затова и Моисей е съден по съвсем друг закон. Той е толкова близо до Бога, че Бог е закон за него. Например, някои неща на него са му позволени, като например това да се ожени за жена етиопянка. Разказано е в книгата Числа. И именно защото той е казал, че евреите не могат да взимат дъщери от други народи, а самия той се жени за втора езичница, тъй като първата му жена е дъщерята на мадиамския върховен жрец
Но да кажем, това е сварено положение. Това се е случило преди Моисей да се срещне с Бога, да отгадне мисията, за която е изпращан и така нататък. Втори път се жени за втора жена, която е чуждоземка. И Арон и Мириам възстават и казват, Бог само чрез него ли говори и правят преврат, точно така, за което биват наказани, особено Мириам. Но мисълта ми е такава. Едни неща са му позволени, а други не. Например, той не може да си позволи да си изпусне нервите пред народа в момента, в който Бог иска да извърши чудо и да получи от народа, Бог, имам предвид, поредната доза доверие, за да може Бог да продължи да ги води, а не да ги изтребва. Нали така? Тоест виждаме, че за Моисей самия Бог е закон. Тъй като ако Моисей е извикан да уприсъстви Бога, да го яви на Израел, тогава той трябва да се държи така, както Бог би се държал във всяка една ситуация. А това е много тежък закон. Това е много, много тежък закон. И тук само да кажа нещо, тъй като това ще има полза за следващите ни разсъждения. Имаме една цяла ситуация, в която ни се казва, че когато Моисей слезе от планината, лицето му сияеше като слънце, той не го осъзнаваше, но в момента, в който слезе в стана, ослепяваше старейшините, на които искаше да говори и трябваше да си сложи шал. И се казва, че всеки път, когато Бог влизаше в шатрата за срещане по-скоро, където получава нови закони от Бога, той си махаше шала, за да говори с Бог лице в лице, а когато излизаше да говори с народа или старейшините, трябваше да си сложи шал, за да не ги ослепява. Като тук идеята е такава. Този, който говори лице в лице с Бога, става като Бога. И от тук за Моисей не е толкова трудно да бъде свят, както свят е Бог, защото той говори с Бога лице в лице и святостта на Бога, без дори самия той да усети, му се предава. Затова и строгостта на Бога към него е много по-голяма, защото той е получил много по-голяма доза благодат. Това е новозаветна дума. Сила, святост като дар, която да ти помогне да изобразиш Бога и самия ти да установиш тая святост Божия като свой собствен характер. На тебе ти се дава тласък, на тебе ти се дава помощ, инерция, така да се каже, ускорение по-скоро на инерция, точно така. Затова и Моисей е съден толкова строго. Давид, той е любимец на Бога, но той е наречен любимец на Бога, човек по сърцето на Бога, много преди да се превърне в главорез и прелюбодец. Това е казано още когато е избиран, когато е малкото момченце, някъде на поляните, за което дори баща му не се сеща, че го има, защото когато пророка идва да помаже цар в дома на Есей във Витлеем, Давид не е извикан, защото Есей не се е сетил, че има такъв син. Тоест той е неизвергнатия, забравения. Заради неговата скромност, заради неговата любов към Бога, заради ориентацията на сърцето му, Бог го нарича човек по сърцето ни. И сега забележи, според Библията, в момента, в който Натан пророка идва и изобличава Давид за греха на убийството на Урия, чиято жена, още докато Урия е бил жив, Давид е взел за себе си и е преспал с нея, защото това му се полага като царско право, но въпреки това погазва моралните устои на царството, тъй като това е човека икона, това е човека емблема, той трябва да е пример за всички. В момента, в който е изобличен, за разлика от предишния цар, който е изобличен 2 пъти, Давид не започва да усуква, не търси начин да се измъкне, да се оправдае, а каза: съгреших на Господа. След което написва великия 51-и псалом, който се превръща в молитва на изключително много съгрешили и изчупени хора, които търсят възстановяване. И там казва: сърце чисто сътвори в мен и духа постоянен обновява в мен. Не ме отхвърли от лицето си, не ме отхвърли от присъствието си. И там той признава, че Бог не просто иска всеизгаряне по протокол, жертва за грях, а иска чисто сърце.
И оттам разбираме още в периода на Стария Завет изгрява един лъч, който идва от бъдещето, от Новия Завет, от явлението на Господ Исус Христос и това, което Той ще направи за всички, които го последват. А именно това, че Бог желае чистота на сърцето и че тази чистота на сърцето тя се постига чрез действие на Бога, който решава да обитава в този човек. Нищо, че е съгрешил. Който решава да даде втори шанс на съгрешилия човек и отново го поправя, за да може този човек да се изправи на крака и да продължи да извършва това, за което е избран, а именно да нагледи Бога пред народа в случая с Давид. И така, в случая с Давид особено става ясно, че святостта, поне на този етап от време, не е толкова нещо, което притежаваш като характеристика, като част от твоя характер. Тотална непорочност. Давид винаги се е стремил към непорочността, винаги го казва в своите псалми. Прочетете всички псалми, които започват с песен на псалмопевеца Давид или за диригента еди какво си Давид. Това са така наречените Давидови царски псалми и ще разберете, че непорочност, чистота, святост, това са исканията на Давид от Бога. Самият той съзнава своята неспособност да постигне всичко това, което се очаква от него, без помощта на Бога. Всъщност, по отношение на Давид се оказва, че святостта на човека или тая святост, която той дава на Бога, а не тая, която Бог му дава на него, е свързана с ориентацията на сърцето. Способността да признаеш, отново да се ориентираш към Бога, да се сравниш с Него, да си признаеш, че си паднал, че си счупен, че си нарушил волята Му, завета Му, че си объркал пътя и искаш да се върнеш обратно. Това е големия пример на Давид. Каещия се цар. Това, което казваш, аз мога да го кажа поне за себе си като извод, че току-що ти ми каза, че Бог работи с хората с меките сърца. С коравовратните, тия, които са безгрешни, святи, тия, които винаги са прави и така нататък, те не могат да работят. Затова и Христос избира изключително неподходящи на пръв поглед хора, като галилейски рибари, като зилоти, или като крадци на данъци. Да, хора, хорещи с нож. Да, именно зилотите. А в същото време, онези, на които най-много се гневи, са тези, които претендират за святост. Фарисеите. Тъй като сектата на фарисеите е движение на светостта и те до такава степен са фанатизирали общността си на тема святост, че те дори не сядат на една маса с грешници. Друг човек, който не си измил ръцете 7 пъти, например, преди да яде. 7 пъти? Да, Христос е обвинен, че е седнал на трапезата на фарисей, без да си умие ръцете, или че не учи своите ученици да си умиват ръцете. Той затова Христос, особено в Евангелието на Марк, ги критикува, че те мият външното. Защото да си умиеш ръцете не те прави вътрешното, да, точно така. Въросани гробници. И затова също имаме един великолепен разказ, в който, докато Исус е в дома на Симон Прокажения, който е фарисей, защо му е бил такъв прякора, не мога да кажа, влиза една жена, която е блудница, всички знаят, че е блудница, и понеже Исус по-римски така е легнал с рамо към трапезата, с крака навън, тъй като така са се хранили в Гърция, Рим и после в Юдея в първи век, докато той е така с рамо към Симон, фарисея и другите мъже и си говори на теологическа тема, идва една жена, застава отзад и почва да му мие нозете с сълзите на нейното покаяние, да го помазва и да бърше краката му с косата си, и всъщност фарисея е скандализиран от целият този факт. И тогава Исус му казва на Симон Прокажения: влязах в дома ти, не ми даде вода да си умия нозете. С други думи, от духовна гледна точка, ти имаш очаквания аз да бъда нещо,
което ти не ми съдействаш да бъда. Ти не ме посрещна дори с целувка, като протоколно, лицемерно, макар добре дошъл. Нали? А тая жена не спря да плаче, да се кае и да ми мие нозете. Тоест тя направи всичко, което ти не направи. Така че тук Христос тотално обръща представата за святост и връща нещата към Давид, каещия се цар. Той е цар, той е с велика привилегия, но и велика отговорност. И в момента, в който той разбира, че не е осветил Божието име пред Израел чрез определено свое поведение, той се кае, моли за прошка и даже пише текстове, които след това ще бъдат личната молитва на хиляди други. Тоест задава, трасира пътя, бих казал, задава примера, който е добър. Така и тази блудница, за която четем в Евангелието, която става пример за разкаяние от нечист живот, ни дава да разберем, че светостта, която тя постига, е ориентация към Бога, сърцето Божие, а светостта, която на нея се дарява чрез прошка и вътрешна трансформация, която идва от Бога към човека. Добре, окей. И третия ми последен въпрос за това видео, разбира се, имам предвид. Понеже заговори за зелоти, за фарисеи, за законници, за правила, за миене на ръце. 7 пъти. 7 пъти си миеш ръцете преди да седнеш. Така, добре, имай предвид, че книжниците, много от които са били фарисеи, когато са правили преписи на Стария завет, на който и да е било скрижал на Стария завет, която и да е книга, в момента, в който е трябвало да напишат името Божие, Яхве, 7 пъти си мият ръцете, написват го, след това 7 пъти пак си мият ръцете. Тоест, има супер много постановления за ритуално умиване. Отново, защото в еврейската религия, освен грях и праведност, съществува категорията за чисто и нечисто. А чисто и нечисто не е морална категория. Добре. Това е физическо състояние. Тогава третият ми въпрос, базиран върху това, което казахме до тук, е особено преди малко, е следния. Възможно ли е светостта да не е определена матрица, да се променя? Да има едни изисквания тук, едни изисквания там, тя да претърпява метаморфози. Къде е тук и къде е там, за да съм сигурен, че... Да кажем, в едно време, в една епоха е била едно, в днешно време пък друга, в още по-стари или пък в по-средни времена и епохи е била трета. Тоест, вярно ли е, възможно ли е, правилно ли е светостта да има различни форми, различни изисквания, да се променя, да има различен стандарт, различни изисквания, различни постулати, различни норми, различно значение в едни епохи, а в други не. Или тя е категория, която, тя е извезана някъде, написана, издраскана и вдълбана в скалата и не може да бъде променена. Човек трябва да се променя спрямо нея, а не да променяме светостта спрямо нагласите, епохите и настроенията и мисленето на хората. Защо те питам? Защото аз знам много такива случаи, но няма. Сега ще говоря за наше време, сега, тук и в нашата епоха. Наскоро, преди няколко дни, преди седмица, разговарях с много близки наши хора. Там пък имаше разговори с други хора и така нататък. Те пък, тези другите са адвентисти, не знам, така, от Адвентната църква. И те казват, преди години Адвентната църква, преди 50 години Адвентната църква беше една. Сега 50 години по-късно Адвентната църква е друга. Вече не се пази съботата, пие се алкохол, пуши се, хомосексуализъм, мъже могат да се женят някъде. Сега в чужбина или България, не знам, имало пастори, които благославили такива бракове.
Добре? Да, вече не са толкова консервативни. Да, разбира. Да, то не е само в адвентизма, в повечето църкви е така. Евангелски, 50-ни и така нататък. Тоест, нещата, които едно време са лансирани в основата си, особено преди 100, преди 200 години, в исторически план на тези църкви, които в днешно време наричаме евангелски, те са имали един стандарт, те са имали един морал, те са имали една теология, която във времето явно контрастира и се развива, видоизменя, трансформира се и еволюира в нещо, което сякаш в днешно време отрича себе си в миналото. Това, което е твърдяла в миналото и е изисквала и е проповядвала, сега в днешно време това е коренно различно и е в противоречие с онова в началото. Затова въпросът ми към теб е: възможно ли е светостта да бъде трансформирана и да бъде ошлайфана, формирана, боядисана, свита, разширена, извита, украсена или пък не, и да бъде нагодена спрямо възприятието на времето и спрямо желанието на хората? Или тя е стандарт? Сложен въпрос, Това който е. изисква поне 3 магистърски степени по богословие, философия, социология и 3 доктората по икономически, политически и космически науки. Добре, ще кажа. Тогава някой друг въпрос ще знае. Нека кажа все пак няколко Добре. неща, които могат да бъдат отправни. Категория за святост е самия Бог. Аз съм свят. С това започва богооткровението, което се дава на Моисей, той на Израел, а през Израел на целия свят. Но идеята е такава, че онзи, който общува с Бога, е длъжен да бъде свят като Бога, с който общува. Тоест, поговорката с какъвто се събереш, такъв ставаш, индиректно е библейска и еврейска. Като идеята е, че ако Моисей се е събрал с Бога, свети като слънце. Но ако се е събрал с насилници, убива някой, оправдавайки това убийство. Моисей може да бъде едното и другото. Въпросът е с кой общува. В какво се формира? Защото човека е миметично същество. Миметично означава, че човека се учи през имитация на поведението и ценностите на другите. Тоест, никой не е сам по себе си в абсолютния смисъл на думата. Защо? Защото в мен битуват мненията на хиляди хора и аз ги обобщавам с моя израз. Ами аз мисля, нали разбра какво казах? Да. Това е във всяко едно отношение. В социално, политическо, икономическо, възпитателно, нравствено, религиозно. Тоест, ние не сме само себе си, ние сме един попивател за поведението и мнението на други, които заживяват в нас чрез това, което са ни казали, това, което са ни научили, примера, който са ни дали. Ние само леко го полираме, за да кажем аз мисля така. Или аз това, аз онова. Тоест искаш да кажа, че в повечето време на нашия живот ние казваме аз мисля така, всъщност това са мненията на други, които ние сме казали да, това съм решил да бъде мое мнение. Аз не измислям нищо, просто когато казвам аз мисля. Разбира се. Окей. Който ние вярваме, че от многото възможни цитати е достоверният цитат, който ние избираме да цитираме. Така, дори на биологично ниво, един учен беше казал, че ние сме само 10% уникални. Всичко друго, бактерии, генетика, въобще всичко, което е в нашия биос, ако щеш, биологията ни и психиката ни е напред всичките ни. Унаследено или видяно. Точно. Но това защо го казах? Защото Бог казва, аз съм свят, бъдете свети и вие на народ, с който Бог се сродява, бих казал дори. Защото пророците считат, че Израел е невястата на Господа. А в древността мъжа и жената стават една плът, т.е. в духа
Израел и Господ трябва да са една плът, затова и апостол Павел казва, че онзи, който осквернява или разрушава Божия храм, който сте вие, него Бог ще разруши. И казва в същото послание към коринтините, 1 Коринтини, че който се съвокупява с блудница, едно тяло с нея, който се съединява с Бога през Неговия дух, е един дух с Господа. Тоест, имаме принципа на единението. Единение в любов. И така, светостта е константа по отношение на Бога. Тоест, там промяна не може да има, защото Бог е съвършено същество и Той е абсолютна пълнота на битието. У Него няма незавършено, у Него няма нещо, което тепърва трябва да стане, за да го допълни. И ако говорим за святост, ние говорим за една константа, за една пълнота на битието. Добре, обаче, човека не е константа. Човека се променя. И ако забелязваш, когато човека говори за грях или за неправда или за незаконно нещо, то е свързано с едно нещо, което е наречено в социологията социален консенсус. Така, ако в нашето общество социалният консенсус е това, че след като завземем определена земя, имаме право да изядеме жителите й, канибалството няма да се счита за грях и никой няма да е вътрешно осъден от съвестта си, че изяжда врага си, тъй като има социален консенсус за това нещо. И от тук нататък се оказва, че във всяко общество има представа за зло и за грях, но до известна степен, не изцяло, но до известна степен, греха е социално, културно дефиниран. И понеже хората се развиват, те разбират все повече за себе си, за другите, за обществото и те експериментират нови неща, социалният консенсус леко варира. Каква е разликата между, да кажем, социалния консенсус в племената, в дивите региони на света, необлагородените, социалния консенсус в големите цивилизации или социалния консенсус, да кажем, в християнската църква? Християнската църква, а ние това сме го взели от юдизма, социалният консенсус е: ние сме народ на Бога, това, което Той каже, ние ще го извършим. Това беше съгласието, което народа даде под планината, 19 глава на Изхода, преди да влезе в завет с Бога. Това е като една невяста, която е поискана от един много знатен мъж, младеж, но условието той да живее с нея, той е цар, тя е селенка, е това, той да определи правилата за живота в дома. Това е съгласието. Не бяхте народ, сега ви направих народ, бяхте племена, бяхте роби, сега ви извеждам, правя ви народ, давам ви конституция, давам ви закон, давам ви цар, всичко ви давам, което означава, че вие трябва да се съгласите с моите правила. Тоест, консенсуса на Божия народ, Израел, а след това и консенсуса на последователите на Исус Христос е това, че Той е този, който дефинира онова, което може да е културна стойност в другите общества. Тоест, Исус казва на учениците си: аз ви избрах, не ви избрахте мене. И от тук им дава за ръката да научат всички народи на това, на което Той ги е научил, на правилата на живот в царството. Но отново, когато Христос ни говори за Бог, когато и самия Той ни дава себе си за пример, разбираме, че Неговия морал, Неговата духовност, Неговия светоглед, Неговата личност е тази, която определя що е то святост и какво е не святото. Какво е сакрално и какво е профанно. Това е друга категория. Отново, чисто, нечисто, божествено, човешко и така нататък. Следовниците на Христос трябва да се съгласят да живеят като Христос. Но защо това? Защото по този начин, живейки като Христос, човека се адаптира към самия Христос и става негов проводник. Като основната идея е това, че хората, всички хора трябва да достигнат до Христос,
а това може да стане през неговите проводници, светиите, тъй като така са наречени всички християни в Новия Завет. Не защото са постигнали морално съвършенство, а защото са приели да влезат в завет с Бога, приели са с вяра, че Исус е техен Господ и биват осветени. Тоест, Неговата святост им се дарява. Обикновенно това даряване в много случаи е драматично. Павел бива ослепен и от враг на Бога, преследвач на църквата, става най-големия апостол. Трансформация, тотална трансформация. Драматична. Не всеки християнин може да се похвали с подобна драматична трансформация. Но като цяло, святостта от Бога, изобразена от Христос, се дарява и на последователите на Христос по милост, по благодат. Има една изначална трансформация, която се дава на всеки християнин, която трансформация той трябва да продължи. Името на това да стане проводник на Христос. Подобно на Моисей да започне да сияе. Да сияе светлината на Христос. Вие сте светлината на света, но отново идеята е такава, че ние не произвеждаме тази светлина. Тя просто минава през нас. И оттам ние можем да я замъглиме. Как? С нашото аз. С разместване на категориите. С подмяна на ценностите. Ще кажа друго нещо и то е следното. Не казахме какво означава Бог е свят. На първо време за евреите Бог е свят означава, че Бог е абсолютно различен и може би правилният начин да се говори за светостта, поне в първоначалните фази на нейното разкритие, когато Бог казва аз съм свят, бъдете свети и вие в Левит, книгата Левит, е думата другост. Аз съм друг, аз съм различен. Какво означава това в контекста на изхода на евреите от Египет? Първо, аз не съм природен Бог. Аз мога да управлявам водата, мога да управлявам слънцето, мога да управлявам посевите, мога да владея в обществото на хората, мога да накарам скакалци и жаби да щъкат навсякъде, но аз не съм природен Бог. Тъй като древните хора във всички езически религии са вярвали, че боговете, подобно на хората, са деца на природата. Те са просто първите деца и са по-висши от хората, по-дълголетни и по-могъщи. Като пример е такъв. Безличната природа, космоса, ражда Бог на огъня. Този Бог на огъня трябва да управлява огъня, но самия той е и роб на това, което управлява. Защото той се движи в рамките на проявите на огъня, на който той е лице. Бог на водата, Бог на плодородието и така нататък. Древните хора така са си обяснявали боговете, тъй като древните религии са космоцентрични. За тях това, което вечно е съществувало, е пространството на космоса, природата, която е била вътре, тя винаги и всякога е съществувала. Първоначално като хаос и нещо, което не е било облагородено. После като порядък. Обаче самата същност, самата природа на нещата е била там и е съществувала. И затова всички са вярвали, че техните богове са деца на природата. Изведнъж се появява едно божество, което живее в пустинята, явява се на Моисей, завежда го в Египет и започва да разрушава силата на всички египетски природни богове на небето, на земята и във водата, в трите региона на природата, където има позиционирани богове, могъщи богове, които управляват цялата тая природа. Обаче, той Бог казва, аз съм свят, което за евреина означава следното. Аз мога да манипулирам природата, но аз не съм природен Бог. Аз не съм Бог на огъня, но мога да го управлявам. Аз не съм Бог на водата, но мога да я управлявам. И това е демонстрирано в чудесата. Тоест, евреите трябва да отлепят Бога от космоса и да го изведат на едно друго ниво на съществувание, което до този момент никой не е мислил, че съществува отвъд космоса. И когато Бог казва, аз съм свят, това означава, аз съм отвъд космоса. Ето защо еврейския Бог няма пол, няма жена, няма деца, няма рожден ден
И той не е Бог, който умира, след това възкръсва, защото не е природен Бог. И затова той пожелава евреите да не се покланят на негови изображения, защото нищо няма да може да го изобрази, тъй като той не е нито птица, нито риба, нито човекоподобно същество. Нито икона и така нататък. Точно така. Да, аз съм свят означава аз съм друг. Кое е социалното измерение? Защото първото измерение е онтологично, битийно. На чисто битийно ниво Бог е съвършенна другост. Той идва тук и ни говори в рамките на историята и времето, но той е извън времето и историята. И не може да бъде уподобен на нищо, тъй като всичко, което съществува, е създадено от него, но той е отвъд самото нещо, което е създал. Кое е социалното измерение? Това има вече много практично приложение за нашия диалог за светостта. В рамките на Левит, книгата Левит, когато Бог многократно казва аз съм свят, бъдете святи и вие, това означава следното. Вие познавате боговете на Египет. 400 години сте били там и знаете, че те са богове на природата. Но друго нещо, което вие знаете, сега това е интерпретация, е това, че боговете на Египет и на Асирия, и на Вавилония, и на Ханаан, и на Гърци, и на Рим са предимно богове на богатите. Защо? Защото боговете обичат дарове. Кой им дава най-много дарове? Богатите. И затова те са 2 пъти по-услужливи, когато става въпрос да се направи нещо в полза на богатия. И затова те тотално са низвергнали слабите и немощните, които не могат да им носят дарове, да ги изхранват. Иначе казвам. Когато Бог казва на евреите, аз съм свят Бог, бъдете свети и вие, означава следното. Аз, за разлика от египетските богове, съм Бог на слабите, на робите, на вдовицата, на сирачето и на чужденеца, който се опитва да избяга от сиромашията, от своята страна, отивайки в друга страна. И затова в основата на закона стои идеята за социална справедливост. Откъде произхожда тази идея? Тя произхожда от идеята, че когато евреите са били роби, те са искали помощ от Бога, Бог им е помогнал и е станал техен заветен партньор. Кога обаче Бог решава да накаже своя народ? Когато те станат поробители. Когато те поробят социално слабите. Когато се създадат системи за несправедливо управление. Когато има подкупи. Когато се дават заеми с лихва. Когато събереш всичко, дори това, което е паднало и е в ъгъла на нивата ти. При условие, че Бог, който е Бог на бедните и на гладните, те е извел от Египет, нищо и никакъв сиромах човек, но сега, когато си в земята на изобилието, не иска да забравяш, тук говоря от гледна точка на евреите, че има гладни в земята, които ти трябва да издържаш, те са твой ангажимент. В момента, в който станеш техен поробител, например в притчите се казва, давай заплата на работника си на време, защото ако той е отеснен и викне към мене, аз ще дойда и ще те погубя. Кой Бог ги прави тия работи, освен Бога на Израел? Ето защо, когато той казва, аз съм свят, той казва, аз съм различен. Не може да ме се поставите с другите богове и да мислите, че аз съм като тях. Аз ви давам закон, който ако нарушите, ще поемете последствия. Ще поемете отговорността за разрухата, която ще дойде в земята ви. И затова 10 заповеди започват с думите. Аз съм Господ твой Бог, който те изведе от дома на робството. За това да нямаш други богове. Защото в момента, в който евреите, които имат един единствен Бог, започнат да жертват и на други богове, да блудстват с други богове и духовни власти, те отиват в робство. Защото многобожието значи робство. Това е цената да си свободен. Да се покланяш на Тоя, който е различен. Защо казвам цялото това нещо? Защото когато се казва на Израел и вие бъдете святи, това означава следното. Вие не може да убиете един чужденец, който търси убежище във вашата земя, защото е чужденец. Нещо, което е социално приемливо във всяка друга страна в древността. Това е Бог, който казва око за око, зъб за зъб. Това е принципа на справедливата отплата. Тоест, ако някой ти извади окото,
той не може да те компенсира с един зъб. Защото един зъб не е толкова ценен, колкото едно око. И обратното, ако някой ти щупи зъба, ти не можеш да искаш той да те компенсира с окото си, защото окото му е много по-ценно от твоя зъб. Тук имаш един Бог, който е изключително човеколюбив и брани правата, както на ощетения, така и на ощетилия го. Защото ако един човек, на който му е щупен зъба, е компенсиран с окото на той, дето му е щупил зъба, тогава тоя, на който му е извадено окото, влиза в ролята на ощетен. Така, това са едни тънкости, които човек може да разбере само ако му ги обясни учител. Затова и учителската дарба е толкова важна и необходима към настоящия момент. Но защо казвам цялото това нещо? Разбира се, че до известна степен има някакви меки граници, които ние по силата на социален консенсус можем да определим като приемливи или неприемливи. Например, християните в Скандинавия си позволяват да пушат, но не си позволяват да пият. Християните в Великобритания си позволяват да пият, но не и да пушат. Тук в България и двете неща са забранени. Обаче, в същото време си позволяваме да бъдем пристрастени към Фейсбук, който между другото руши не само физиологията на човека, но и съзнанието му, и светогледа му. Сигурно трябва да мина 200 години, преди да кажем, че в църквите на Христос Фейсбук е забранен. И че християните не ползват Фейсбук, че това е табу. Но това ще е след като се разрушат 3-4 поколения. Тоест ние реагираме, но реагираме малко постфактум, както казва народа ни, след дъжд качулка. Да, има някакви меки гъвкави граници на социално съгласие, какво може и какво не може. Но в сърцевината си християнските ценности са фиксирани, те са демонстрирани от Христос и мисля, че е добре да завършим със следното разсъждение. Бог е свят. В Стария Завет той е наречен Святия Израилев, който желае в общението си с Израел да предаде своята святост на Израел. Просто да ги зарази със себе си. И да им помогне те да не гледат другите цивилизации и култури, да копират техните ценности, да копират техните социални порядки, техните въжделения и пожелания и мечти и така нататък. Бог желае неговия народ да е изолиран до известна степен, здравословно, за да може да унагледи Бога, в който вярва и неговите ценности. Индивидуално, семейно, обществено, общочовешки. Но в същото време Святия Израилев е наричан от Израел живия Бог или Бога на живота. Сега нека да кажа кое е нещото, което хем не се променя, хем се променя, с което трябва да се съобразиме и през което да дефинираме какво е светостта. Живот. Живот. Живия Бог е свят Бог, святия Бог е жив Бог. Какво е святост според божествения стандарт? Всичко, което укрепва, промотира и спомага живота да се осъществи. Живота като живот, сътворен от Бога. Не е изкривен, не е профанизиран, не е откраднат от Бога, от човека, който трябва да живее този живот. Апостол Павел казва, вие не сте свои си. Ами аз нито съм поискал да се рода, нито съм си избрал пола, нито съм решил в кой отрязък от историята да се приземя. Всичко това е воля Божия. Не съм решил дали в мене да има музикални, артистични или икономически заложби. Аз просто ги приемам като даденост и ги развивам. От християнска гледна точка всичко това е дар от Бога и длъжност, която ние имаме към Бога. Сега ще цитирам един голям католически богослов. Името му е Ханс Урс фон Балтазар. Ханс Урс фон Балтазар е много
сложно име, швейцарски католически богослов, той казва: това, което си, е Божия дар за теб, а това, което ставаш, е твоя дар за Бога. Това, което си, е Божия дар за теб, а това, което ставаш, е твоя дар за Бога. Бог е Бог на живота. Свято е онова, което позволява на живота да бъде, разширява го, оголемява го, облагородява го. Какво е несвятост? Тоест, какво е профанно, какво е грях? Всичко, което спъва развитието на живота. Всичко, което го ограбва, обезобразява или го лишава от потенцията му. И от тук хем имаме фиксирана стойност. Живота, сътворен от Бога, даден от Бога, неприкосновен, чист и свят, като един извор, който бълбука с една кристално чиста вода. Вижте какво е детето, което ви се е родило миналия ден, миналия месец, миналата година. Прегърнете го, погледнете в очите му и ще разберете какво е божествена святост. Затова Исус казва: ако не станете като децата, никак няма да влезете в царството. Ами че той е като заповедта, защото това не е молба, а императив. Бъдете съвършени, както е съвършен мой небесен Отец. Гледаш едно дете в очите, то се е появило току-що в света, даже не знае къде е, не знае кое е. Той е в една чисто нова интеракция с заобикалящото го пространство. И тепърва трябва да научи как този негов живот може да се случи в света. Като погледнеш това дете в лицето или в очите, виждаш божествена чистота. Омаскаряването започва в хода на растежа, в погрешните възпитателни модели, в отхвърлянето, в болката, в жестокостта на другите, в опита си да ги изхитриш, да бъдеш отгоре им, да вземеш техните играчки, тяхната позиция. Ти да си отгоре, ти да си глава, а те опашката. И така нататък. Когато мислим за светостта, трябва да мислим за живота, това е фиксирана стойност. Обаче живота е река. Живота на Бога извира от недрата на Бога като река, а реката се движи напред. Реката се движи напред. Пантарей са казали древните гърци. Всичко тече. Живота тече. И се оказва, че в хода на своето движение живота се сблъсква с всякакви неща. Тук вече мисията на църквата е да разбере тая чиста река на живота, който идва от Бога. Биологичен, психически и духовен. С какво се среща? И идеята е как реката да продължи да тече напред. Дали да заобиколи, дали да подкопае, дали да разгради. Това са едни много сложни въпроси, на които аз не мога да отговоря в рамките на тая наша беседа. Но поне подсказвам каква е парадигмата. Има място за промени, за нови осмисляния, но в самата си сърцевина светостта на Бога е непроменяема, както непроменяем е самия процес на живота. Благодаря. Моля. Благодаря за твоето мнение, за твоето участие, за изобщо това, което сподели с мен, с нас, с нашата аудитория. Благодаря и аз за възможността, която ми даваш. Разбира се, винаги. Уважаеми зрители, знаете, че малко прекалихме с времето, но такова нещо е светостта. Тя увлича и човек, когато се замисли за нея, открива все повече и повече неща, други отхвърля, други новоражда, трети си спомня за тях и ги връща в живота си, в съзнанието си и така нататък. Но каквото и да е, прощавайте, че леко преминахме границата на времетраенето, определено. И обикновено моите клипове са по-кратки, но това е когато човек няма какво да каже. А когато човек има какво да каже, виждате, че клиповете са малко по-дълги. Ти си поканил гости. Аз мисля, че зрителите, които се вълнуват от тая тема, биха гледали подобна беседа, без да мислят за часовника. Точно така. Още нещо, малко различно от светостта. Който иска, знаете къде може да подпомогне канала. Ако сме били полезни, благодарим
на нашият гост и на Бог, мога ли така да го кажа? Да, На Всевишния. на Всевишния. Добре, благодаря ви за вниманието и за отделеното време и бъдете святи. Така ли да го кажа?